си друго и различно, и това ме устройва отлично. Неприлично е да си личност, това не го казвам метафорично. Давам всичко, не искам нищо, само да мога спокоен да дишам. Не отричам, че е деторичен въпрос, ако питам дали съм различен. Само проблем е, аре, бра, говори ми. Не очаквам обратна нещата, но те си остават неповторими. Но трудно е, бра, няма става по-лесно. Едно неизвестно. Гитарата на пистър и умът ми да е пистър. Лириката Кристофер Вайсшлавен, а.к.а. Бранимир. Душата ми е чиста, имам прима виста, с теб е мама виста. Крал леми, дреме моги или големи, защото всичките ще ми направим мега съдебери. Нагоре, защото по този живот някак не се повтори. Няма анду и няма репит. Oh my god, that's a fucking shit. Обаче има чит, пускаш се на бит. Проблемите ти ли? Стай го лишния стрит арт. Те понасям като вика. Да мога спокоен да дишам. Не отричам, че е риторичен въпрос, ако питам дали съм.